Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. След убийствената критика към управлението на Борисов и главния прокурор Гешев от Шпигел, от Financial Times, от бившия американски посланник в София Джеймс Пардио, днес е ред на Политико, излизащо в Брюксел издание безпощадно към властта в София с оценката на заглавието. Как България стана мафиотската държава на Европейския съюз. Всичко, което е написано от авторитетното издание преди утрешното посветено на България заседание на Европарламента, всичко написано не е неизвестно на българите. Корупцията, мутрите, кражбите, олигархията, Пеевски. Политико пише специално и за мутренското минало на Борисов. И какво казва в този ден на европейска оценка, че България е мафиотска държава? Какво казва самият Борисов, за когото и полицаите в Европа питат за пачките му? Българският министър-председател каза, че няма да подава оставка, защото мафията искала оставката му. И допълни. Хазарт. Контрабанда, всичко е по улиците и иска оставка. Тези думи на бившия охранител на комунистическия диктатор Живков няма да останат незабелязани от протестиращите и от пасивните, които, впрочем, гледат залеза на Борисов. В социалните мрежи не останаха длъжни на думите на министър-председателя. Например, Валдес Радев припомня онази снимка на младия Борисов с основателя на силовата групировка СИК Румен Николов Пашата. Снимка, която може би си спомнете, се появи по повод на вече забравените думи на Борисов за това, че нямал пари за бебешка храна. А иначе, и ако това са факти от миналото, днес е много интересен въпросът. Защо главният прокурор Гешев се е настанил с благословията на правителството на Борисов в дом 5 на резиденция Бояна? Какво заплаща за това и какви са тези твърдения на спецслужбите за заплахи за живота му към Гешев? Въпроси поставени в официални писма от Свободна Европа. Трябва да се припомни, че службите твърдяха също и че имало заплахи за Доган и за Пеевски. Та въпросът е, защо Иван Гешев е първият български главен прокурор, който живее в Бояна? А иначе, днес е 63-я ден от протестите на българите в страната и в чужбина с искане за оставка на правителството Борисов 3 на главния прокурор Иван Гешев. Възможно ли е и в София да бъде приложен примерът на опозицията от Будапешта и Истанбул? Вчера ви казах по това време, безпрецедентно много от обществените организации, политически партии, известни личности, без БСП и Демократична България, се събрали заедно, за да обсъдят въпросите по сигурността на утрешното, както те го наричат, Велико народно въстание 2. Затова и защо Борисов заговори за рестарт месеци след Доган и защо пропагандата на властта по темата Русия е примитивна, ще говоря с Осман Октай. Но първо, трябва ли ръководството, предвид на това, че утре също ще има Велико народно въстание, а знаем какво стана на 2 септември, трябва ли ръководството на МВР да подаде оставка заради полицейското насилие тогава? Не само министъра трябва да подаде оставка за това, което се случи на 2 септември. Винаги съм казвал, че МВР, милиционерското МВР не е реформирано. Изцяло трябва да се разпусне и да стартира наново, ако искаме да има ред и некорупционно контролирано МВР в България. Но това е невъзможно без оставка на правителството. Разбира се. Мой гост е Осман Октай, политически анализатор, бивш заместник-председател на Движението за права и свободи. Разбира се, ще говорим и за прогнозата му, че Борисов ще подаде оставка, но това за сега не става. А иначе, безпрецедентният удар върху световната и европейска икономика от епидемията от COVID-19 и най-вече от тежката изолация, всичко това предизвика загуби на работни места и замразяване на заплатите. Така възникна въпроса за това кой плаща цената на кризата. Работниците, собствениците, акционерите на фирмите. Темата се прехвърли и в България, където бизнесът поиска замразяване на минималната работна заплата за едната година, а профсъюзите естествено са против. Това поставя и голямата тема, че в България малкият и средният бизнес практически не може да получава никаква помощ от властта в кризата, а големите фирми, знаете, са подложени на натиск от несигурната и постоянно променяща се бизнес среда.
лева, както показва случая с данъчните и прословутата наредба N18. За всичко това ще говоря пряко с финансиста Кирил Симеонов. Добър вечер и благодаря, че сте с нас. Господин Симеонов, ще ви питам и какво става, впрочем, на световните пазари. Като говорим за световните пазари, те много зависят от изборите в Съединените щати ноември. Доналд Тръмп съобщи, че ще изхарчи, забележете, допълнителни, освен събранията, 1 милиард, собствени 100 милиона долара за изборната си кампания. Това е значително повече от дадените 66 милиона долара през 2016. Това обаче не му помага на Тръмп в проучванията. Байдън изпреварва сегашния президент с 7,1 пункта в усреднените данни на проучванията. В същия момент на кампанията през 2016 година Хилари Клинтън имаше преднина само от 3 пункта пред Тръмп. За всичко това ще говоря пряко от Калифорния с Христофор Караджов. Ще говорим с него и какъв е залогът в президентската кампания на темата ваксина срещу COVID-19. Като говорим по тази тема, трябва да се отбележи, че фарма гигантът AstraZeneca сложи на пауза изпитанията с ваксината си заради появата на нежелателни реакции в един от доброволците, като е свързано, регистрирано е свързано заболяване с тази ваксина. Това обаче не подлага на съмнение напредъка на Астра по отношение на ваксината. А във Франция министър-председателя Жан Кастекс за 2 дни е изолиран, защото пък преди 2 дни е говорил близо час в колата с шефа на Тур де Франс, който пък е положителен по отношение на COVID-19, и двамата са носили маски, което пък обяснява първият отрицателен тест на Кастекс. И нещо, което пристигна преди малко. Спомнете ли си бившият посланник на Франция в България Ксавие Лапер де Кабан, който е много критичен към управлението на страната, към Пеевски и така нататък. Френското външно министерство съобщи, че Ксавие Лапер де Кабан е назначен от френското правителство на един от най-високите постове за организацията на европейското председателство от страна на Париж. Две думи за времето сега. Две думи за времето на фона на кадри на живо от Лагуна Бич, Калифорния, където виждате времето не е особено добро. С поздрав към всички, които ни гледате в чужбина, да кажа, че България през нощта ще бъде ясно и тихо, утре слънчево, ще духа слаб вятър, в източна България умерен. Максималните температури ще бъдат между 27 и 32 градуса. The new fully electric Kia e-Niro comes with a range of up to 455 km in a single charge. So you're free to go wherever you want. You can enjoy the sun at the beach, you can go skiing, or you can drive home after a hard day's work. There's nothing like a Niro. Kia, the power to surprise. Ето и за секунди какво е състоянието на чистотата на въздуха в София на живо от сайта airsofia.info. Впрочем, като става въпрос за управлението на държавата и на града, трябва да се отбележи, че нито един от големите проблеми на София не е основно решен. Затова вижте дали се мият улиците, как изглеждат тротуарите, например пред клуба на архитектите, колко време се слага светофарна секция за ляв завой на Иван Асен II, да не говорим за крайните квартали, какво е положението, например, в Манастирски ливади.